Да, дойде и моя ред. Не се представих в самото начало, така че сега казвам официално за тези, които не ме познават. Казвам се Катя Казанджиева, здравен съветник съм, нутриционист и се запознах с боровия прашец и бамбука след сблъсък с диагнозата рак преди вече почти 8 години. Така че тогава търсех средство за себе си, по какъв начин да се справя и да продължа нататък. И трябва да ви кажа, че тези прекрасни храни изключително много ми помогнаха. Но темата сега е друга. Сега ще говорим как с продуктите на компания Нова Ера можем да помогнем на нашите деца. Компания Нова Ера е китайска държавна компания. Не случайно доктор Господинов започна с обяснение на идеята за здравето в Китай, как там се гледа на човешкото тяло и неговата взаимовръзка с околната среда и процесите, които текат в нашето тяло и във връзка с околната среда. Ако си спомняте, реално в Китай има едно така разбиране за ин и ян, за това, че всичко е взаимосвързано и че имаме едно единство на противоположности и как всичко ни е необходимо. Реално ин и ян се съчетават в бамбука и боровия прашец. В случая бамбука олицетворява ин. Той е нещото, което носи хладина. Не случайно бамбука, знаем от практиката ни, понижава телесната температура и може да ни е изключително полезен, когато децата боледуват и имат висока температура. Бамбука пречиства нашето тяло, той отнася токсините и всъщност помага да се работи за един чист терен. Това, което каза доктор Карабелова, колко е важно терена в нашето тяло да бъде чист. И това, което е интересно, бамбука го постига по два начина. Единия като алкализира нашите тъкани, защото нашите деца понякога прекаляват с газирани напитки, с преработени храни, които подкиселяват. В случая бамбука води до алкализиране на тялото, но освен това той се справя с изчистването на кръвта и нашата ливна система от патогени. Тоест двустранно действие имаме в случая, така че той осигурява една добра среда в тялото ни. Другото, което можем да направим за нашите деца е, освен да изчистим терена и да подхраним с подходящи нутриенти децата ни. Често пъти майките купуват витамини, понякога тези витамини са синтетични, понякога са от натурален происход, но така или иначе те са единични витамини, извадени от тяхната хранителна среда. В един момент е важно да осъзнаем, че целта е ние да предоставяме на нашите деца цялостна храна. Боровия прашец точно това дава. То е едно творение на природата, което ние в един цялостен вид получаваме. Великолепно е това, което е направила китайската компания, че тя всъщност ни предоставя една съвършена храна. Защо е съвършена? Защото пропорциите вътре между витамини, минерали, ензими, аминокиселини и така нататък, тя е такава, каквато е създадена от природата. Понеже виждам, че има въпрос, че накрая ще дадем думата за въпроси, да можете да ги зададете към докторите. Така че боровия прашец е една наистина невероятна храна, която дава енергия, но също така той ни подкрепя в действието със своето действие върху функцията на белия дроб, на черния дроб. Той защитава чернодробните клетки. Това означава хепатопротектор. Освен това, той е имуномодулатор, т.е.
подпомага нашата имунна система, като регулира нейната функция. Пояснявам го, защото понякога хората се притесняват да не би да е имуностимулатор. Не е имуностимулатор. Това нещо така преди време се зарових в една медицинска база данни PubMed. Точно там, нали, намерих информация, че това е средство за регулиране на имунната система. Също така, нещо, което намирам за ключово по отношение на боровия прашец, то е адаптоген. Т.е. принадлежи към тази категория лечебни растения, които ни помагат да се адаптираме към стресовите фактори на околната среда. Казахме, че нашите деца са в постоянен стрес. Дори детето да няма признаци, че е стресирано, повярвайте, когато то е в среда, сред деца, ако щете дори самите ние, когато сме забързани и притеснени, всичко това се попива от децата и в крайна сметка резултира в някакво заболяване, понякога може да бъде и някакво уж дребно оплакване, но така или иначе винаги има отражение. Така че ползваме боровия прашец и с тази цел. Между другото, при възрастни хора той помага и за преодоляване дори на тежки състояния, като паник атаки. Толкова е силно неговото действие. И най-прекрасното в случая е, че това са природни храни, с които вие не можете да навредите. Това е храна, която може да се дава буквално от нулева възраст. Комбинацията е добре да се ползва синергично, накрая ще ви обясня защо, но е препоръчително да ги ползваме едновременно. Другото, което каза доктор Карабелова, че е проблем в днешно време при децата, това е състоянието на тяхната храносмилателна система. Защо това е важно? Има неразривна връзка между състоянието на червата и съответно имунитета. Защо това е така? В нашите черва се намират голяма част от лимфните възли, което пък ни е част от имунната система. Има и още нещо. В днешно време децата, които са приемали кортикостероиди, някакви други медикаменти или пък антибиотици, се здобиват с така наречените пропускливи черва, което позволява в техния кръвен ток да попадат вещества, на които мястото не е там. Това пък води до алергични реакции. Също така има връзка между пропускливите черва и психическото здраве. Нали? Много интересна книга има по въпроса на доктор Наташа Кембъл, която работи с деца аутисти и всъщност тя забелязва една интересна зависимост, че всички деца, с които работи, реално имат проблем и с храносмилателна система. И тя задълбочава своите проучвания, открива тези взаимовръзки, пише книга и така нататък, който му е интересно, може да се задълбочи. Аз се връщам тук на нашите продукти. С тях ние можем да помогнем на нашите деца да изградят здрава храносмилателна система, техните черва да бъдат с здрава лигавица, да не се пропускат тези вредни вещества, които всъщност могат да доведат до алергични реакции. Това са и токсини, които могат да отидат към мозъка. Боровия прашец с олигозахариди е номер едно за нашите деца, особено за по-маничките. Това са малки сашета, които са изключително вкусни. Аз ще покажа тук, не знам дали се вижда. Изключително вкусни са. Децата ги харесват. Той помага и при диария, и при запек, и при вирусни заболявания. Олигозахаридите са пребиотик. Това е храната за полезните бактерии в нашите черва. Почти всички вече знаят за пробиотиците и колко е важно да ги приемаме. По-малко се говори за пребиотиците. Но всъщност може да кажем, че това дори е по-важното, защото ние трябва да подхраним нашите собствени бактерии и по-малко да внасяме външни. Когато ние нахраним нашият комплект от бактерии, тези с които ние сме дошли на този свят, това е по-добре за нас, отколкото да внасяме външни. Как ги храним? С олигозахаридите. Другото, което прави този продукт е, че извежда токсините от червата и може да ни помогне да се успокоят алергични състояния. Така че, особено за малките дечица, този продукт може да бъде изключително полезен. Когато говорим пък за очите,
нещо така много любопитно. В традиционната китайска медицина има връзка между а, здравето на черния дроб и нашите очи. Поради тази причина сме ви дали и боровия прашец за черен дроб, като важен продукт за грижата за очите ни. Какво още може да ни помогне този продукт? Ние това не го споменахме, но нашите деца имат и други оплаквания. Често те страдат от различни алергии, аз това вече го споменах, но също така се появяват и проблемите с акнето. Пак резултат от хранене, хормонални проблеми и така нататък. Винаги, когато имаме хормонален проблем, винаги, когато имаме алергия, винаги, когато има проблем с очите, трябва да се погрижим и за черния дроб. Освен, че продукта извежда токсини от тялото, за всички тези наши оплаквания можем да ползваме този продукт. Това, което е, може би, най-любимия продукт на доста хора е боровия прашет с плодове и зеленчуци. Той е изключително вкусен, съдържа екстракти от различни растения, включително тиква, морков, нар и така нататък, които съдържат пък вещества, подходящи за здравето на нашите очи. Така че, когато го консумираме, ние имаме едно чудесно допълнение към нашата храна. За съжаление, в днешно време децата наистина не се хранят пълноценно. Лошото, знаете ли кое е? Те не само, че ядат вредна храна, а не ядат достатъчно плодове и зеленчуци. Разбирате ли, трябва да има нещо, с което да се компенсира. Така че това е един подходящ вариант да подпомогнете вашите деца, но този продукт е подходящ, разбира се, и за нас, възрастните. Много го препоръчвам за хора, които имат така оплаквания от хронична умора или пък са след тежко боледуване. Въжи и за децата. Наистина е прекрасен. Отново с сашета, които се разтварят в малко вода. Може да се смесят и с някаква напитка, примерно смути, което сме направили, някаква любима храна в каша да се сложи на по-малко дете. Варианти най-различни. И какво исках да ви обясня и да така натъртя повече за това, че е важно да комбинираме продуктите, тъй като те имат синергично действие. Тоест, 1+1 не е равно на 2, а вече е равно на 3. Какво се получава? Когато ние приемаме боров прашец, той съдържа в себе си ензими, храносмилателни ензими. За това не говорихме, но сега ще кажа две думи, защото ензимите са изключително важни. Те са химически катализатори на всички биохимични процеси в нашето тяло. И тъй като нашето хранене е бедно на ензими, най-много ензими има в прясната храна, в току-що набраните плодове и зеленчуци, то дори такива, които не са измити. Но колко хора от нас в днешно време имат достъп до такива необработвани плодове и зеленчуци, които може да си позволим, нали, да откъснем от дървото и да ядем. Просто нищожно количество от тези ензими влизат отвън, а поради ред причини става все по-трудно ние да си ги синтезираме, защото част от тях нашите тела синтезират. Тъй като боровия прашец е богат на ензими, той помага да се усвоява по-добре всяка една храна, но също така да се усвояват по-добре и останалите добавки, в частност бамбук. От друга страна пък бамбука съдържа силиций. Нашите клетъчни мембрани също съдържат силици и се носи, представете, бамбука в себе си носи молекули, които действат като ключенце и отключват ключалката, за да може боровия прашец да навлезе в клетката. Така че важно е да ги вземаме заедно, важно е да спазваме този принцип, който в Китай го знаят от хиляди години, за баланса между ин и ян. Значи боровия прашец е огъня, бамбука е водата. Трябва да имаме баланс между двете, за да можем да бъдем здрави. Нещо важно е също това, че можем тези продукти да ги приемаме реално без прекъсване. Пия боров прашец от май 2017 година до сега без прекъсване. Нали, надявам се да ги има винаги, за да мога да продължа да го правя.
Бамбука започнах да го пия редовно покрай коронавирус, кризата и така нататък. Тогава осъзнах за каква мощ става дума. Така че тези продукти могат да се приемат, дори е препоръчително да се приемат непрекъснато, за да могат да ни подкрепят в нашето ежедневие. Дала съм ви тук някакви примерни комбинации, но това, което можете да правите е да пиете абсолютно всичко едновременно. Няма къде да сбъркате, разбирате ли? Значи, най-така базовия вариант е всеки ден да се приема боров прашец и бамбук, или пък всеки ден да се приемат боров прашец, плодове и зеленчуци и боров за черен дроб плюс бамбук, или пък бамбук и боров прашец с олигозахариди. Пропуснах нещо да кажа. Боровия прашец се предлага и във вид на таблетки, но тъй като аз предпочитам сашетата, тук съм буквално изрязала таблетките, но все пак ви казвам, че го има и като таблетки, ако някой предпочита таблетна форма. В интерес на истината, на времето в България имаше само таблетната форма и аз започнах приема на двата продукта като таблетки, но в момента, в който усетих сашетата, ги предпочетах. Дала съм ви, почти на финала сме, дала съм ви примерни комбинации, за да можете да се така ориентирате, тези, които нямат опит с продуктите, какво може да правите. Примерно, всеки ден, когато няма някакъв проблем, си правите сутринта един така коктейл с малко вода и слагате в него боров прашец. Най-добре е да се приема на гладно. Може да се приема с храна, може да се приема след храна. Но когато го приемем на гладно, това много добре се отразява на лигавицата на червата, а вече стана дума колко важна е тя, макар и да не сме влизали в детайли. И вечерта вземаме, понеже става въпрос за дете, 2-5 таблетки. Дала съм, защото при по-малките деца, нали, ще даваме по-ниска доза, при по-големите по-висока доза. Имайте предвид, че съветвам всичките ми приятели, които ползват бамбук, да носят винаги в себе си в тях и да научат децата си в малки кутийки да слагат бамбук. Ако в училище усетят, че ги дразни гърлото, просто веднага лапват таблетчицата и я смучат, защото бамбука има невероятно действие при болки в гърлото. Така, другото, което можете да правите като комбинация, когато имате дете, което започва така да проявява проблеми с очите, можете да му давате отборовия прашет за черен дроб, давате сутрин, давате и вечер и допълвате с едно саше боров прашет с плодове и зеленчуци през деня. Не се притеснявайте по кое време на деня ще го дадете. Може сутринта с закуската, ако детето закусва в училище, когато се прибере от училище, може да си го вземе. И не забравяйте за бамбука, нали? Грижим се за терена. И нещо много важно, когато говорим вече за така активна вирусна инфекция, ние сме в момента на прага на вирусите, нали? Смисъл ще започнат, знаем, обичайно януари е грипа, но миналата година беше декември в София вълната, така че предстои ни. Вземаме, т.е. даваме на детето тогава бамбук на всеки 2 часа. Написала съм 2-4 таблетки, зависи от възрастта на детето. Държа да кажа, че няма къде да сбъркате. Значи, тук не става въпрос за медикамент, който е токсичен при по-голяма доза или нещо подобно. Значи, възрастни хора сме стигали до 30 таблетки дневно и не сме имали проблем. Смисъл, не знам и какво би могло да се случи при проблем, нали? Дори цяла опаковка да вземете. Така че, давайте на детето на всеки 2 часа по 2-4 таблетки. Това нещо сваля температурата. Когато имаме грип, обичайно имаме болки по мускулите. Самия бамбук действа и противовирусно. Пропуснахме да кажа, че в него има също така екстракти от помело и касия, които засилват неговото действие. Така че бамбука е изключително важен. Отделно увеличавате боровия прашец на сашета до 3 пъти по половин пакетче, ако говорим, нали, за по-малко детенце, или по едно цяло саше. Но пак да кажа, няма къде да сбъркате дори на малко дете да дадете цяло саше. И боровия прашет с олигозахариди може да давате по едно саше 3 пъти за деня. Това естествено са ви дозите за началото на инфекцията. Давате го 1-2 дни и след това вече си минавате на обичайните дозировки, когато овладеете ситуацията.
И защо е добре човек да избере природната медицина? Първо, защото тя е безвредна. Всичко това, което ви обяснихме, това е храна. Храна, дошла от природата при нас, която е в най-прекрасната синергия на съставки вътре, която нашите клетки разпознават. Разберете, ние сме клетки, изградени сме от клетки и тези клетки, за да допуснат в себе си едно хранително вещество, те трябва да го разпознаят като такова. Трябва да не го разпознават като враждебно, и това нещо важи само за живата храна. Така че изключително важно е, тези продукти имат почти 100% биодостъпност, или т.е. те се усвояват от нашите тела напълно. Те нямат странични ефекти, изключително ефективни са. Когато ги ползваме, ние избягваме прием на медикаменти. Вижте, има ситуации понякога, в които се налага човек да пие медикамент. Нали, има живото застрашаващи ситуации и така нататък. Да, тогава ще го направим. Но нека за тези обичайни неразположения ние всъщност да подкрепим от една страна нашето тяло, така че да не стигаме до боледувания, да си изчистим терена, да дадем важните нутриенти на телата си, за да можем, когато се сблъскаме с някакво предизвикателство, ние да се справим бързо. И всъщност това, което на финала съм дала, че боровия прашец и бамбукът се ползват в Китай от хилядолетия. Това е нещо проверено и изпитано. Част от медикаментите, които ние ползваме и сме свиквали да им се доверяваме, те се ползват от, сега не искам да казвам точна цифра, но примерно 50 или 100 години. Боровия прашец има данни за него от 5000 години, хора. Това нещо го има в толкова древни източници и хората са го ползвали и знаят защо е толкова прекрасно. Всъщност, важно е да ви споделя, че през 90-та година започват едни сериозни проучвания на състава на боровия прашец, точно защото са искали да разберат какво е толкова вълшебното на този прашец. И след 4-5 години съвместни проучвания между Технологичния институт в Мюнхен и Пекин, там един институт, който в момента не мога да се сетя цялото му име. Реално, когато осъзнават с какво богатство разполагат в Китай, тогава се създава тази държавна компания и се започва производството, така че да може да стигне до повече хора. Така че призовавам всички, мислете така, че да живеете наистина от една страна осъзнато като ежедневие, от друга страна ползвайте тези природни продукти, които са се доказали от хилядолетия и сме много щастливи, че можем да ги имаме и в България. Това беше презентацията. Аз ще спра да я споделям и сега сме на разположение за вашите въпроси. Имаше от Илияна въпрос. Илияна, можете ли да си а, включите микрофона? Я да видя да не го е задала в чата. Някой нещо да се сеща да попита. Или бяхме толкова изчерпателни? Аз съжалявам, че говоря бързо, обаче, нали, доктор Карабелова каза, че не бива много да сме пред екрани. Аз се притеснявам да не ви задържаме. Те благодаря, беше много хубаво. Аз въпреки че се включих малко по-късно. Искам да питам, че ме питаха днес и може би не успя да влезе дамата, която да даде си въпроса към мен. Да питам. Детето едното и е с много големи алергии. Аз съм обяснила нали, за прашеца, но кажи и ти тук срещу алергии какво как да ползва. А на колко годинки е детето? 8,5. 3,5 ли? 8. 8. Не те чу, нещо от време на време ми прекъсва. Добре, аз ще кажа и докторите ще ме допълнят, ако някъде нещо може да бъде полезно. Значи, за алергиите много е важно да се погрижим за черния дроб, за това задължително трябва да имаме боров прашет за черен дроб.
Това детенце също вероятно е с доста токсини в тялото, така че бамбука е ключов и също така алергиите имат връзка и с лигавицата на червата, така че боровия прашец извинявам се, с олигозахариди тук ще бъде много важен. И примерно, ако говорим за тежки алергии, ще имаме 2 пъти дневно по едно саше олигозахариди, 2 пъти по 2 таблетки боров за черен дроб и примерно бамбука 2 пъти по 3. Като започвайки за първи път прием на продуктите, започваме с по-низки дози, още повече ако имаме така сериозен проблем, нали, аз разбирам, че имаме такъв, в смисъл, че е и от по-дълго време състоянието на детето, може да се започне примерно с едно саше от олигозахаридите, примерно да минат поне 1-2 седмици така и след това да станат 2 сашетата. Бамбука също започваме с 1-2 таблетки вечер и след това постепенно увеличаваме. Същото важи и за боровия прашет за черен дроб. Просто постепенно, за да може тялото да как да кажа, да поеме. Възможно е, когато ние имаме сериозна интоксикация в тялото, при първоначален прием да има мощна такава реакция на изчистване и хората да се стреснат. Нали. Понякога това е чудесно, нали, смисъл. Много хора знаят, че тези лечебни кризи всъщност означава, че продукта действа, но понякога хората се притесняват, така че започваме с по-ниските дози и наблюдаваме. Това е, нали, което мога да кажа аз. Благодаря. Доктор Господинов, нещо има ли, което пропуснах? Ами, аз бих добавил, че всъщност наистина тези алергии, за които говорим, всъщност алергия, така преведено на прост език, това е реакция на свръхчувствителност. Тоест организма реагира много по-остро или много по-бурно на неща, които могат да бъдат и нормални. И когато човек приема тези естествени продукти, просто нивото му на стрес пада, енергийният капацитет на организма се увеличава. И това води до това, че някои от алергиите спонтанно изчезват. Наблюдавали сме много такива случаи. За самите продукти боров прашец и бамбук мога да гарантирам, че те нямат такъв тип, да кажем, не причиняват алергии. По-скоро са неща, които биха могли да помогнат за справянето с алергии. Значи, това бих. Благодаря. Да. Някой друг нещо да се сеща? Да имате казус? Така или иначе, ние сме на разположение, може и допълнително да зададете въпрос. Аз ще изпратя и запис, така че може хора, които не са успели да се включат, аз поне имам такива. Сега сме и в сезона на родителските срещи. Има майки, които не успяха да влязат. Така че, когато изгледат записа и им се появи въпрос, вие ще го така придвижате нагоре към нас, за да можем да им бъдем максимално полезни. Предвиждаме да направим и след 1 месец следваща среща. За сега не знам, знаем каква ще е темата, но я запазвам тайна да ви е изненада и да ви е приятно. Но ще се радваме и ако вие дадете идеи, какви теми ще ви бъдат полезни да разгледаме заедно, така че да сте полезни за вас, вашите близки, приятели и въобще да работим за вдигане на общото здравно ниво на всички хора. Нали? Това, с което започна доктор Господинов, че за да бъдем ние здрави, е важно и цялото общество да бъде здраво. Да, благодаря на всички, благодаря на докторите тук, че отделиха от своето време да бъдат с нас. И ще се радвам наистина да стигнем до повече хора. Прекрасна вечер на всички, тъй като не виждам друг въпрос. Прекрасна вечер на всички и до нови срещи. Чакаме вашите идеи за теми. До скоро!